Здравейте, уважаеми зрители! Минути след мача ЦСКА Славия. Спечелен с 2-0 от армейците. Три точки, време на класиране. Разбира се, предаването е преди изигрането на мача Ботев Враца с Лудогорец, който чийто край може би предизвестен. Но не става просто за този мач. Една победа, която така стабилизира армейците в челото на класирането. Така, дава и доза самочувствие преди дербито след една седмица. Лично обаче аз, така казвам, това е мое лично мнение, не съм особено доволен от това, което видях днес от показаното от червения отбор. Попаденията паднаха през второто полувреме, през първото отбора за мен игра безобразно. Славия можеше да поведе в резултата. А белите бяха така компактен отбор, добре групиран защита, борбен в целия терен. И с няколко остри контратаки можеха наистина да влушат, да вгорчат живота на армейците. Така иначе това не стана. През втората част имаше известно раздвижване в редиците. Но то беше за няколко минути, когато падна двата гола, след което всичко отново приключи, дори Славия допусна няколко така интересни, пропусна няколко интересни положения пред вратата на червените и домакините. И с това всичко приключи. Пак казвам, лично за мен продукцията на червените беше далеч от очакванията и мисля, че отборът трябва да изглежда по различен начин, независимо от успешния рейд в първенството, независимо, че има вече само едно равенство на практика и 7 поредни победи. Т.е. не 7 поредни победи, а 7 победи, ако не се лъжа. А точната бройка не е толкова важна. Няма да пусната загуба до този момент отбора, но лично аз смятам, че той трябва да изглежда по различен начин. По-нападателен, по-агресивен, по-концентриран в защита, защото през този среща така бяха допуснати няколко грешки, така нападатели на Славия изкочиха на опасни позиции. Беше пробит така ариагарда на няколко пъти. А това също Левски и Лудогорец ще бъде доста фатално, защото особено следващата седмица, мотивацията в това дерби ще бъде много сериозна и за двата отбора. Очаква се на трибуните да бъде така. Заради това, пак казвам, от лична гледна точка, отбора трябва да изглежда доста по-различно. Дали ще се умее всъщност Илич да го преобрази, това ще видим. По-важно са, разбира се, трите точки спечелени, но в игрови план има още много какво да се работи. Независимо от успешния рейд в шампионата. Ако Васил иска да каже нещо, предполагам, че иска да каже нещо. Деми, много хубав анализ направи. За 12-я играч нищо не каза. Доколкото знам, играят 11 играча. 22-ма. Този път бяха 12 май в червено. Говориш ми на съдията Чинков. Имаше някакво спорно отсъждане. Аз лично не смятам, че ЦСКА има нужда от помощи подобни. Еми, защо не изгони тогава в 20-та минута или коя беше? Защо питаш мен сега? Аз да не съм на терена да дигам аз картоните. Ми кажи бе, а вчера как си казах, нямаше фал при гола на... Лично ти казвам, ти си казвам, няма нужда от подаръци. Няма нужда от подаръци. Това е моето мнение. Кажи, така е така, имаше спорна ситуация. Говориш ми, когато беше... Моето мнение... Моето мнение е, че уцели обратно ситуацията. Сега не знам дали точно трябва да го изгони, но фал имаш със сигурност. И картон. Фал и картон. Дали трябва да е червен вече, това е друга тема. Фал и картон имаше, той имаше няколко обратни обсъждания. Пак казвам, ЦСКА няма нужда от такива подаръци, нито който да е бил отбор. И лично за мен имаше някои странни решения на Волен Чинков, които не знам на какво се дължат. На неумение, на неможене, на страх ли, не знам. Макар че вчера говорихме за директивата, тя е в друга посока тази директива. 20-та минута гониш футболиста, матч става съвсем различен. Става, но не съм сигурен, че трябва да го изгони. Фал имаше, картон може да му издаваме, матч сега ти вече... Последен? Ами последен. Какво да е? Спорно е, трябва да се види ситуацията. Сега докато подготвяхме... Тука... Не знам, може би затова не свири фал, за да не го изгони. Нямам идея вече. Но такива други... Обидах набързо някакви прегледи в Фейсбук, някакви мнение. Едно от които ми попадна беше на Детелин Баял Цалев, известен бивш наш елитен рефер. Ами, той е категоричен, че фалс червен картон. Окей. Аз се уважавам Баял Цалев. Авторитетен рефер беше, който активно практикуваше така, тази професия, макар че... И за вчера задаваше интересни въпроси. В крайна сметка, дали са обяснили на съдиите какво означава игра с ръка, дали игра с ръка е това, което беше за изравнителния гол на Левски, дали това, което би стана пък при третия гол на Локомотив София. Окей, казвам ти, аз няма нужда нито един отбор от такива съдийски подаръци. Не с другия абсурд. Амос Юга извежда футболист на своя страничка, сега дига засада.
Това е просто. И това е началото на второто по време, ако не се лъжа при резултата. Знам, знам. Ти всички... И двата отбора не доумяха точно какво. Това просто е някакви... Какво иска да свири в момента и защо го свири? Това са някакви безумия. Ама интересното е, че е в една посока само. Интересното е, да. Но пак повтарям, аз в никакъв случай не искам такива подаръци. Предполагам, че никой от ЦСКА иска такива подаръци. Защото това са безмислени и смешни неща. Просто не знам каква е причината, но съдийството беше под всякаква критика. Това... За пореден път. Това важни мача съдийството е под всякаква критика. В крайна сметка... Това няма мач да сме седнали тук да коментираме и да няма какво да се фанем за съдиите. В известно време е така. Включително и в тия, които не коментираме. Там стават не по-малко скандални неща. Сигурно повече стават. А да не говорим надолу в трета лига, какво става? Айде за областни групи някакво да говорим, но... Трета лига е така горе-долу ешелона, който вече малко има футболно лице. Там мачовете повечето не се излъчват, то всъщност много малко се излъчват. Като изключим Кота Спорт, много малко медии го излъчват. Ими и колегите от спорта също. Разбира се, разбира се. Казвам много малко медии. Да. Какво ти кажа? Значи съдийството, да плачеш и да се смееш. Това е цялата работа. Просто по този начин няма как да стане и клубния ни футбол. Недоумявам, каша е, маша е... Каша е, маша е, колко взима, кой знае каква заплата взима. Бяха тиражирани някакви там договори за управление. И не знам си какво. Преобликал се. Когато взимаш чужденец и оплачаш такива пари, ти трябва да очакваш някаква наистина революция. Като взимаш чужденец, защото има достатъчно съдии, има и бивши съдии, достатъчно хора, които българи, които могат да се правят. Поне колкото каша и могат да се правят. А то случай е преобликал се или е погледнал се пак в тия. Ба после за кого се дадат тия пари? Или може би има там разни? Това са безумие. Това са някакви свръхелементарни неща. Свръхелементарни. Свърхелементари, но се постоянно се повтарят. И това е. Интересно ми какъв ще бъде коментарът на президентът на белите. Не ми е интересно сега за предстоящото те наричано дерби, кое съдия ще сложат. Не знам. Ще видим. На кой залага ще яйде да видим? Ми ако не се взема предвид мача за суперкупата, нали имаш там колко... Мача не трябва да е свирил на един и същ отбор, ако е само от първенството. Предполагам, че мога да сложат пак Кабаков, знам. Човек се справи отлично с ръководението на суперкупата, нито на къса играта, нито нищо отсъждаше се, каквото си видя. Еше почти перфектен, няма перфектен човек. Железов. Той се доближи до перфектността, Кабаков. Остави го Кабаков. Така че може и него да сложа, знам ли, мога да трябва да се добута до 0 на 0 мача, знам ли? Аз също не знам. Ще покажа, ще видим. Следващия Кота спор ще бъде така, точно спор, може би. Играят двата отбора. Въпреки всичко, аз спортсменски пожелавам успехи на двата отбора, каквото и да означава това. Какво означава успехи на двата отбора? Да стане един хубав матч. Той или един я ще победи, или... Ами спортсменски... Аз казвам, подхождам спортсменски. Или третия ще победи. Твърде възможно и това да стане. Искам да стане един хубав матч, красив матч, както нерядко се го прави. Прави се и по-постни продукции. Да, нека да стане футболен празник, нека да има хора по трибуните. Абе, кака хора по трибуните, сега ако бойкотирате сектор Г, то... Какво питаш ме? Аз да не съм лидер на сектор Г. Не, интересно ми е сега. Празен ли ще е, пълен ли ще... Ще видим. Има призиви. Ето, Стойчо Младенов призова за обединение. Само вие сектор ли ще купувате? Какво? Не знам. Аз лично, знаеш ли моето мнение по въпроса, кога? Много отдавна трябва да стои. Какво е за очакванията? Очакванията са ми, че ще има сектор ги хора. И то организиране. Да, се изложим накрая с по една прогноза. 2-1 за ЦСКА, дам аз. 1-0 за Левски. Добре. До скоро виждане тогава.